Давай ти, айде! Трябва да си повече за... Да, бе, не знам дали да фанах, че да гледам тебе, да. Трябва да задава малко. Ученик го умира да гледа. Полицията иде. Да ги заснема ли? Айде! Ето се солдат. Пумба, беги оттам, беги! Я сега са свали каската да видят си тебе. Ама снимки как правят? Дай копчето до край на лево. До край на лево. Това? Не. Отгоре, бе. Това ли?